Стана вече традиция с два мача на градския стадион в Шумен да завършва областното първенство по футбол. Така ще бъде и тази неделя. В северната група на първо място завърши отбора на Дъбрава Осеновец, следван от Устрем Тем. На трето място завърши отбора на Молния Климент, само на една точка зад втория. Интригата беше до последния кръг, така че имаше какво да се желай, имаше интрига, имаше напрежение. Не по-различно беше положението и в другата група в Южната. Там на първо място завърши отбора на Енек Дивич, следван на една точка от отбора на футболен клуб Стан. А на трето място, на още една точка след тях, завърши отбора на Хитрино. 15:30 за трето място излизат отборите на Стан и Устрем Тем. От 18 часа е финалния матч, в който сили ще премерят Дъбрава Осеновец и Енев Дибич. Председателят на областния съвет на Българския футболен съюз твърдо защитава тезата, че футболът е направен за зрителите. Ами такава е идеята. Той футбол е направен за зрителите. Виждаме, че когато има атмосфера по трибуните, футболистите се чувстват по-концентрирани и показват повече от това, което могат. Миналата година на 30 май в матч за третото място Дъбрава Осеновец загуби от Стан с 0-2. Областен шампион стана тимът на Енев Дибич, който победи с 5-2 Устрем Трем.